Леле, какво намерих думи нямам. Таква е хубавица, goddamn. Няма никакви снимки с гадже като гледам. Значи трябва да се заемам. Работи инфлуенсър, много интересно. Даже промотира някакви чайове чудесно. Кръв giveaway ще направя вечерта. Но първо да подходим като сериозни господа. Реактвам на сторито, пращам емоджито, селфита лайквам едно по едно. Качвам картинка, тя лайква ми снимката, лайква ми снимката. Охо-хо-хо. Какво става, бейби, какво правиш, що не спиш? Аре да те вода некъде да се повеселиш. Няма какво да го умуваш, по-чаровен съм от предния. Плана ми за тази вечер с тебе е следния. Малко танци, манци, после шаба даба ду шаба даба ду шаба даба ду. О, да, правилно ме чум. Малко танци, манци, после шаба даба ду шаба даба ду шаба даба ду. О, да, правилно ме чум. Абе, аз намерих тук едно бляскал бижу. Само да не се окаже темата табу.